Right hand in the air, left hand in the air, everybody in the air, let's go, in the air, right. Здравей, Марина! Кажи ми, от кога си инструктор по зумба и защо реши да се занимаваш това? Значи инструктор по зумба съм от близо 2 години вече ще станат, като всъщност обичта към танците ме накара да започна да се занимавам точно с зумба. И тъй като точно преди около година и половина беше така навлязъл в България и реших, че е момента да се занимавам с нещо модерно. Да. Как ти се отразява практиката лично на теб? Носи ми ужасно, върховно, огромно настроение всеки път. Много ми харесва, защото хората се усмихват в залата, извън залата също, танцуват. Лично на мен поддържа тяло, дух, усмивка, всичко. Какви са основните ползи на тази фитнес активност за тялото и за здравето? Основните ползи като цяло движенията в зумба са първо много прости за следване, изключително лесни. И другото, което е много специфично за нея всъщност е, че тя се нарича интервална тренировка. Тоест в нея се редуват бавен с бърз ритъм, което позволява на тялото да се отпочине след някакво много сериозно натоварване, съответно да се отдъхне и съответно пък в тези бавни песни също се натоварват различни мускулни групи и също се работи. Това, че движенията и практиката е лесна за научаване и основната причина зумбата е толкова популярна или има нещо друго, някаква друга тайна? Мисля, че да, поне част от тези неща, но като цяло самата музика, латино музиката и усмивките и енергията на инструкторите. Може би това е по-завладяващото в цялата тренировка. Може ли да се каже, че в зумба има повече почитатели жени? Определено да. А ти като инструктор забелязваш ли някакво увеличаване на интереса от страна на мъжете? Би ме много зарадвало, ако имаше. Имала съм клиенти мъже, които не се справят по-малко зле от жените. Не се изискват някакви специални умения по латино танци, за да се справят в зумба. И им се получава добре, но наистина са малко като бройка. Малко ентусиасти. Вярваш ли, че ще има увеличаване на мъжкото присъствие в залата по зумба? Много се надявам да има. Много се надявам, защото носят един така по-различен цвят на тренировката, когато си има мъже, си е друго. Подходяща ли зумба за деца? Значи в зумба програмата има различни, смисъл тя е разделена на различни типове тренировки, като ние, базовите инструктори, водим основно за хора над 18 години до, да кажем, около 40, като зумба за деца си отделна програма и трябва отделно да си имаш сертификат за нея. Тоест има програма зумба за деца, но трябва да се специализираме. Децата са по-специфични. Методите ни са за учаване на движенията и всичко като цяло. И предполагам, не са толкова натоварващи. Да, при тях трябва да се преподадат нещата всъщност като игра, за да им бъде още повече забавно. Какво смяташ, че ще бъде бъдещето на зумба за напред? Много интересен въпрос. Бъдещето на зумба се надявам да е все още по-светло и по-светло. Като цяло организаторите имат много интересни идеи. Най-новата зумба, последната, която се направи, е програма с столове. Тренировката е с столове и имат идеи
Музиката постоянно е нова, актуална, което е страшно важно за една тренировка, така че мисля, че има още доста години. Какви са основните качества, които изискваш от своите практикуващи, нещата, които изискваш от тях да притежават за една тренировка? Основно това, което винаги съм обичала да им казвам и на тях всъщност е, че дори да са супер стресирани от натоварващия ден, всъщност идват на тренировка, за да се отпуснат. Не е важно да бъдат перфектни, както примерно съм аз. Важното е да се отпуснали, да се усмихват и да се забавляват, защото така биха постигнали някакъв ефект за самото си тяло и за духа. А как би заребила хората, които не знаят нищо за зумба, да дойдат на тренировка? Има ли още такива хора да не знаят? И аз това се чудя. Но какво би им казала? Как би ги привлякла? Ако искате да се забавлявайте, елате на зумба. Супер.